Pază vrea să ce migace. Teraz wam mam nowy update. Więc mówię. После One. Действие от нее взять сейчас забыгнешь на прайс, Димитра, видишь. А за такой продукт някой не знам. Аз още като скупех играта, веднага, тъкмо излизам от сервиза, тръгвам на някъде, пича брат горе на банчиньота, помогнах му. Такова, тенко им пише, а други ти го подминава, ти не го покарат. Аз съм бутал извън канавката, съм влизал там да мога ги избутам. Не знам. Там бях малко да седя, че намалих доста. Аре бе... Му мразя съм на автоматика, ама... Подробности. Не, брат, вече... Няма, аз не разцъквам чак толкова. Аз цъкам CSGO това. Сега взех малко Warframe да разцъквам. Но може да цъпи в CSGO. Не. Нещо и стана на сканата, не иска да завива, брат. Не ми да, брат, не ще да завива, нито пък да спират. Чай да ви да настоихте. Знам, да. Маля, ако знаеш къде има пусна... Ще пусна валенти, то да не ме удари. Маля и как го забива, брат. Връща го с 15 км назад. Къде, когато... Знаеш къде, точно когато така, сега ще покажа то къде се е фърля в канавката. Даже не те виждам. Не те виждам. Да, сега като се взема за воя, ще ме чака да се да работи. Сега ще слизам май там долу, ще слизам тъкмо долу, ще стана от магистралата. Малко се поизложих, няма. Аз кой не съм играла с месеци. Те пак са барали играта като Valve.
сепарат играта. Калашников какъв беше як, че го направиха на гъс. Се ночи с бурмашина работи. Хипергания, хипертнеточния, преди един куршум лантапа. Какво ти кажа, брат, няма значи. 15 градуса е вънка. Камила няма да загрее. Давай, тук съм. Нас. Вече ми се давам на това залой. What the fuck? То за вилите ми любими спирачи ще ги няма никъде. Я? О, тогава вече направо ще хиперреакция. Чай сега си видя така. Сила на спирачките ми е наполовина, бе. Как няма да са... Как ще спирам, брат? Разбираш ли? Няма бързам, брат. Няма да бързам. Да, в момента сервера е пълен на човек. Внимай, 2 камиона идват. Айде да изключа тия дългите, че... С дългите ли караш ли с късите? Аз съм сигурен, дали може някой да се заслепи от това? Внимай, брат, то че... Скарам 90 някъде. Да, точно с 90 карам. Аз съм го пуснал на 90 в момента. Ще има лиг байер в момента, това съм го пуснал на по-висока скорост. Много движение тук е. Опа, чакай, че кръвнах я. Мамка ме забравя, защото тук не може да се управлява. Пише, чекайте цялата ръда. Внимай, ще писа калата си е. Да не стане... Дум. Си моля да тмите с слушалка за теле... Ой, то ще тръгва, внимай. Отбил е в дясно. Влизам примерно в Майнкрафт и така разцъкам само Егуарс. Е за кеф. Разбираш ли един ден чом? Тогава вече ще аз президент много рад да играя, съм даскал. Влизам черта, чом. На другия ден влизам, нищо не чом, брат.
А иначе, чувам вилиджера рамжикат мечка, пак това много рядко да чувам. В момента също сега. Преди чувах, сега не чувам. Бъгва нещо звука. Да, защото така да го ползваш. Примерно аз си още приятел, като си го ползвам и почва. Аз малко дадох газ, се запръкнах малко према. 15 градуса да сме. През деня колко? Не съм сигурен на зимния мод, ама вечерта, правилно. Дали ще покажа някакви минусови температури? Що спец? О, внимайте. О, не. Абе, та пак, чакай, бе. Иди и излиза, внимай. Да мине, че аз съм с предимството, какво правиш там? Да ми ще ми пиши, дето ще го убия, бе. Мале, и то... Къв биеш оня, дето в... О, намалям тук. Мале, и какво стана тук? Обърната кола. Ето пусна варицата да гледам пътя. Дай. Да. Да. Внимай, тук че... Аз не знае, аз не бих стоял час половина, брат. Бих минал някакъв друг път, ама ако да заклещи ли. Абе, иска да е фешан. Абе, не мога разбира, точно когато някой идва срещу мене, то как изпревари, си пуска... То побъркания, какво прави, бе? Мале, гей коста, гей какова, брат. Минали. Майко, гледай колко народ има, че стигнат съм в града, е. Мали. Така, брат, да внимавам, че гледай какво става, колко народ има. Ма виж, забелязах на огледалото, че в момента последния си е пуснал аварийните. Да става само тя ли е? Мале, къде спираше, лудак? Чай. Чай, за да малко нарежда се зад мене. 200 литра, брат, да сипа. Ай, спах там 200 литра. Колкото се качило. Ай, върчи, тук ще забива.
Pare să-mi dă la vrat și lui Costaț, că маленький Costaț пред нас. Așa e bine как я в детстве направим. Не, брат, задръствания. Виж, че са от различни, виж. От различни фирми са. Не. Нищо лично, брат. Ако го видя, ще го убия от бой. Той къде живееш? Ще го отрепя от бой, брат. Ще го отрепя. Да си глътни очилата, брат. О, намаляй. Момче, намаляй. Намаляй, где засила? Где че тук? Ух, толка кара, че. Ева, брат, на нощи съм това право. Виждам те зад мене сега. Ще намаляш. Къде се ударил, Мали, що къде кара, момче? Чакай, аз ще завивам пале. Не знам, можеш от някакъв път да прекъсва, не го знам. Ще звъня, пак да си го оправиш, ще бъде интересно. Ну ладно, някой път. Мисля да се връщам, че забава. Аз и от тук си карам, вие я карам. Обаче ги гледам напред, няма хора вече. Что така, бе? Какво ще стане? Къде Рочердам? Знам, до града ми лагваш даже. Само через сега. Опа, влак, намаляй. Толкова минава, бе. Толкова мина през бариерите, бе. Направим ли един експеримент? Да знаеш, че он огледало, аз ги виждам. Давайте. Един срещу нас. Где да беше един? Той ма дел си, защото аз не го виждам. Яхане. Шпич! Поправиш по-плека, той това да не чува аз. Пича тръгва да излиза. Гати наглеца. Чакай, че да не си сам тук, бе. Ма хора. Село аз улицата моята, ама тук да не чува аз.
Ма като му изсвиря, брат, като му пресветнах веднага да назаря. Пам, парам, пам. Да минем за преспано шпюрани. Раз. Офу, чак, знам ли май? Дай. Забравя съм, че вечерта в реално време има повече хора. Изтървах я. Направя си нещо заради тебе. Ще да съдя. Давай, няма смисъл. Чай да обърна някъде, чай. Мали, да минеш мозгът. Ще ставам на северна кутията. Чага, малко съм ти заел пътя, ама. Дай, ти е с доброто да сме. Майна, готов съм аз. Дай да идем до Роттердам да че изгори. Где е българина? Откъде до къде? Ще да следвам. Сам дена път ме намучи. Дейде на Назария, че ще стане фила. Казай как би спирачки, да. Брат, не съм спал 2 дена, постоянно съм бил на помпа. Маля, има един зад меня, притеснявам се направо. Не. Малко шара из лентите, ама. Аз карам на къса, бре. Някой иска да спирам фаровите вече. Карам по принцип на къса. Fuck you, BJ! Май гол, че да убия, брат. Ти се връщаш, не аз.
Сега в момента са дигнати бариерите. Малко най-настрана, ама... То е така. Майкото! Що го направи? По-плека е! Ахмед! Мале, то знаеш как издрифти в тревата, смятай, че не си виждал такова нещо. Трябваш да снимам, брат. Брат, трябваш да го видиш, брат. Викам то, ако има удари пък на... Спя точно пред мене, ще се обърне. Точно до мене ще да падне. Майко, брат. Полека, бе. Чай да запалиш гулто. Така ти калтака. Майна, чакай, ама че така нещо малко авария имаме. Включил, да? Няма ли малко? Още с 20. Да. Давай, го. I was still with me now. Ma da sa искам точно мозга на цел камера. Качам ремаркето и 100-200 ще ги дигна. Видях. О, чайно намаля малко. Ладно, бе. Ще го убия то. Ти мигачи не имаш ли? Ще ги слагаш, че... Като карам с 60 и се спира лесно с 20, като да гледам как намаляш. Не, брат, ама... Аз бях плътно за тебе. Ти си мъж завоя, пак аз продължавам. Аз ако карам с 155 и ако искам да спре веднага, натискам обикновената спирачка, ръчната и на ремаркето и спирам до 10 секунди. Бип. Чакай, загледах се! Загледах се, такъв бутонци на клавиатурата. Ко стана? Филнахме ли?
Чеки ще те чакам в Ротердам. Абе, загледай се в клавиатурата, брат. Аз карай с 150. Ако някой ме види, кой си кай, той не е в ред. В минта само докосвам мантинелата и изкарам херабалното пинеце. Една кола се обърна. 8 years old. На 8 години. Ти май наистина си носим, като те гледам как караш. Си жив и здрав. Ако познаеш с колко карам, ще призная. Мич как? Нали трябва да ти изгори компа? Няма значение. Ти дали си там, Айде по-бърза процедура да пристигнем в Ротердам, съгласен? Аз мога да чакам направо в Ротердам, човек. Направо тръгвам. Доста рязко ме наближаваш. Мали, по-полека, няма ли малко? Аз то чакай го сега. Добре, аз ще го запомня. Айде, аз там чакам в Ротердам. Мали, гейкав даф има. Сега си взема дафа. Искам чек да таком. Майко. Къде ще чакам, бат Гергит? Айде скупим по един даф. Аз си... Аре бе, дай да видим дафа, брат. Да бе, носи мой човек, сега си откажа товара. И ще става са домаза. Мали. Даже не ми лагва. Да не смешите людей. Ти българина. Дилар на камиони. Ман ли каза, бе? Ама ти сега какво каза? Ман ли каза, бе, да караме? Да се колебая съм между даф, ринце и лайнце. Даф в Амстердам ще да го купя. Като най-побъркания. Кой? 150 да сме. Що? Как ще е нов, е? Те ли? Ми веднага го купувам, ама... Чай. Първо ще го покарам малко. Дортмунд. Добре, брат, сега...
гати шетнята. И се сетиш да го взимаш, значи. Нет, та игра тъпа. Минджор на гаража. А? Чай. Как... Мале, то, да, вся ще е... Къде ще се чакаме? No. Мале, толкова скани, толкова камери, които аз съм си ги карал, съм си ги правил, в момента стоят повечето и никой не ги кара. Нямат право да карат, те са тъпи хора, ще ми чуят камионите. Мале, то даф не е лошо, виж какви метражни работи си направили са го хората. А? Мале, обаче, знаеш кое е трагичното? Няма GPS. Трябва да си го слагам аз. Брат, първия камион няма GPS. Нали каза първия? Аз знам, че другите имат GPS, ама просто... Давай, ще сложа. Само, че не знам как се слага. Не сте при... Брат, знам къде да сложа GPS, не съм в Индия. Не съм расъл в гората. Аз те виждам. Сега ще трябва да селпвам камиончето. Значи още не съм го взел и вече има щити. Така. Шаси 6 учителя, двигател 550 коньова. И ге мале. Не ма радва, и това ма радва. Мале, знаеш колко имам да го правя, ей. Сега че карам камион, няма се излагам. Ще ми се смият хората заради тебе. Трябва камиона да е перфектен, иначе не става. Така. Може да се каже. Аз предни светлини нямам слагам. Така, малко гуми да му сложим. Тук там някаква джанта. Аз го карам, бе. Да.
караш ти? Чакай. Камиона ми почти е готов. Ще ми бъде напълно готов. Да. Не. Не, камиона не. Готов е. Няма, брат, много пари, ако се играе free to play. What? Има нови камиони. Какво нови маркета с камиони да карам? Чай, спирам сега. Митко, how to move? Пишат на тебе, бе. Ало? Защо заглъхна? А на мене защо не ми е за тия камиони? Брат, аз си мога да намеря такова марки, бе. Ще карам мотокари. Колкото на ти това, бе, товара. Това е 8 тона, те. Аз съм 17. Ще му разбиям. Или му е горивото на тази челикия. Ще му взели маркета сега. Аз ти казах, камиона трябва да се откарам да е перфекция. И да е перфекция. Брат, камиона ми е... Има ли някакво ограничение за теглото? Да. Сега къде трябваше да се чакаме, бе? Чай сега. Като чо на магистралата, в момента искат да играем 4 човека, ма чакат. Извинявай, че те стана, ама извикаха ма, брат. Аз когато ви дадат, винаги спирам от играта, защото сме примейци, винаги играем 5 човека. И задължително абонирайте. Ай, чао.